И здравейте хора, днес играем Майнкрафт. Ще направим няколко епизода на поредицата ни от Майнкрафт. Добре, оцеляване, да видим тук. Няма пише нищо. Знам някой, но няма да пише нищо. Без команди. Без. Добре, нека да започваме. Клипа няма да е много дълъг, няма да е много къс. За това малко започна да лагва, да правим настройките. Бърза. 8. Окей, малко по-спря. Добре, ето ни нас. И да чупваме дървото. И казвайте, ако не се чувам. Някой изобщо не казва, чуваш ли са, не се ли чуваш? Значи трябва да е по-добре. Добре. Само искам музиката да изключа. Да. Добре. Сега още събираме дърво. Също щях да кажа, ако искате да се разрасне поредицата, винаги пишете в коментарите. Щях да започна да снимам на една игра на име Batman Arkham Origin, но се отказах, защото тя е по-сложна от някоите, които си измислил. И сега тайна. Добре, спалнама на не е много хубаво място, но какво да прави? Ще оцеляваме. Добре, ще направя малко пършки. Добре, чакай, искам да видя само едно там дали ще има нещо. Чакай, направо да убия те кокошките. Малко ма дразни този звук. Окей, да сега таки убием. Окей, ти сега си мъртва, извинявай, много ти време. Опа. Да, нормално да седим, нормално. Надявам се да има този път коментари. Много са важни. Дали искате да продължа, дали не, дали да. Къде да ви знам аз вашето мнение? Дали съм един? Всеки си има собствен... Уау. Добре, ще слезем по някакъв начин. Окей, така. Добре, сгодихме си съвсем малко от крафта. Добре. Браво. Кокошко. Добре, смятам след маничко да... Клипа няма да е много дълъг. Ще има и други епизоди на Майнкрафт. Да, разбира се. О, крави. Супер. Добре, да си имам 7. Добре. Добре, сега да бъдем първи. Не те кравички. Добре, няма да вземем някакъв антивинт. Не, още няма кожа. Добре, от които уби крава. Ма не убихме. Само където ни пусна кожа. Вот се тая. Добре. Добре, дай да се запътим на там. Добре, още ходим. Но там. Изчакайте само маничко. А сега дано да се чувам по-добре, защото в някой клипа
чувах изобщо. Ама изобщо. Не се чувах. Не знам защо. Проблема не е в микрофона, но не знам. Първият клип на Darksiders супер много хубаво се чувствах. О, тъкмо, като казах Darksiders, си напомних. Хора, ще спирам поредицата на Darksiders, защото оттам започват такова. Започват... Какво започва? Аз не знам. Просто не знам, защото с тях го казах, че ще спирам, но искам, ако някой ме хареса толкова много поредицата на някой, ще я продължа, но като видях, че има коментар, че нещо такова, играта е много такова, надявам се, ако си смените мнението, пак ще започнем, но точно сега, през тези неща, през някои от нещата, като идват сега по-сложните нива, оръжията, нивата, ковчеждата, какво ще се падне. Извинете, че съм сгрешил писането на Epic и ковчеждата, защото го писал мага. И аз не знам. Добре, тук ще си направим една печка, за да изпечем храната ни и да се наядем. После смятам, първо ще изпеча пържолите. Добре, да видим сега. Да продължим тук. Аз смятам тук да оцеляваме за първи път. Тук да ще направим нещо е такова. Пак, ако намерим нещо, да наданем някакво нещо на там. О! Това не го очаквах. Добре, странно. И то много странно. Добре, там свършва. Не. Дай побим малко пръстета. Да се найдем с тях, все пак. Добре, имам първо ниво на XP. Още пържоли. Умри, прасе. Да, точно. Право. Умря, за да се нахраня. Ти ще си нашата вечеря. Окей. Воу. Къде отиваш, моето момиче? Ще ми бяга тая. А кой ще бягаш, бе? Сърсен, мърсен. А с теб ще се наеда. Почти. Ще мога да бягам. Ти отказваш, но пак те взе. Кокошко. Чули, кокошко? Чакай, тя тук умря, тук ще сложим цвети, защото тя е първата, която се опита къде умря, не ме интересува. Айде. Да посееш и да пардиш. Да сееш точно така. Това ти е гроба. Айде, много ти здрави. Ето. Гробчето ни. Гробчето ти. Тук беше. Жалко, че умря. Дори някой плачат за теб. Като майка ти, баща ти, дядо ти, прадядо ти. Истинския дядо. И печката май е готова. Да, и сега ако нещо е станало. Вау. О, ес. Добре, сега ще сложа. Добре. Ядем. Еху. Добре. Дай да ги махна. Добре. Епизода, както казах, няма да е много дълъг. Надявам се да има коментари